Казвам се Майя Цветанова. Работя в Център Руни от 2008 година. По образование съм учител по философия. Също така съм специализирала в областта на социалните дейности. В момента в Център Руни се занимавам с всички дейности, които са свързани с обслужване на родителите, които идват при нас, с различни въпроси и проблеми, свързани с техните деца. Всеки ден се сблъсквам с разрешаване на различни казуси, тъй като в този натоварен динамичен свят, в който живеем, възникват много въпроси относно поведението на децата, относно етичните норми, в които всеки ден в нашето ежедневие се сблъскваме. Етиката е изключително важна в работата с хора, в социалната работа, въобще във всяка една дейност в нашия живот. Много е важно, особено когато много наболяха темите в нашето ежедневие, свързани с насилието, което срещаме навсякъде около нас, на улицата, в училище, на нашите работни места. Изключително важно е да бъдат много ясно формулирани етичните правила за работа с хора. Тъй като доста често пъти в работата като социален работник и социален консултант оставам неразбрана и ми се налага в самото начало на работата да изясним какво точно и как точно ще работим с родителите и с децата, за да няма засегнати страни. Етиката е изключително важна в работата и в нашия живот. Дори само ако помислим това, че самото понятие етика произхожда от Древна Гърция и от идеята на това хората, които живеят в едно съвместно обиталище, да имат някакви правила, по които да се разбират, за да може да тече животът нормално. Тръгвайки оттам, стигайки до наши дни, етиката е изключително важна, за да можем да се разбираме, да бъдем добре разбрани и да работим в синхронно в нашето ежедневие. Изключително много случаи на дискриминация срещаме в ежедневието си и в тези моменти доста често пъти разбирам, че са нарушени точно етичните правила за работа. Затова етиката наистина считам, че е едно от основните правила. При стартирането в тази така сложна професия на социалния работник бих искала да споделя някои съвети за моите млади колеги, които тепърва навлизат в професията. Първото нещо е винаги, когато дойде при вас човек, който има някакъв проблем, който има да сподели, да бъдем добри слушатели. И слушайте човека и не бързите да слагате оценка и да съдите. Най-лошото нещо, което можем да направим и разбира се нарушаване на етичните правила в нашата работа е да слагаме оценки. И слушайте вашият клиент, вижте какъв е неговият проблем и се замислете, ако вие сте в неговите обувки, как бихте постъпили и как бихте се чувствали. Защото е изключително трудно във времето, в което социалните медии се използват за споделяне, когато срещнеш човека очи в очи да му кажеш наистина какъв е твой проблем и как се чувстваш. Затова моите препоръки са: слушайте внимателно, поставете се на мястото на човека и помислете няколко минути преди да дадете своето мнение. Бих искала да споделя от моята практика някои съвети към колегите ми, които тепърва ще навлизат в професията на социален работник. Примерът, който ще ви дам, е от моята работа, когато все още бях учител по философия в средно училище. Моят клас са ученици 9, от 9 до 12 се преподава предметът философия. В класа си имах деца от различен етнически произход. В тази ситуация някои от децата имаха нужда да ползват почивни дни за празнуване на празник. В този момент възникна един много голям конфликт в класа. Защо, когато, да речем, е Коледа, ние всички празнуваме и тези деца, които са от различна етническа принадлежност, също празнуват Коледа, но те имат и допълнителен един бонус, който аз като класен ръководител съм извинила. Стана изключително голям конфликт, защото бях директно нападната от моите ученици, тъй като те вече са големи хора, разсъждават, мислят. Буквално ме поставиха в ситуация, в която аз трябва да обяснявам защо съм постъпила по този начин. Сами разбирате, че от гледна точка на етиката ние сме длъжни да приемем хората с техните различия, без да слагаме оценка, без да ги слагаме в категория и без да измерваме това кой каква религия, каква раса е, какви възгледи има, каква сексуална ориентация има и така нататък. В момента, в който започнах да говоря с учениците за дискриминация,
тогава те успяха да разберат ситуацията, в която са поставени тези деца. Те празнуват техните празници и ние сме длъжни да се съобразим с това, без да ги съдим, без да слагаме оценки, без да ги обиждаме и без да ги наричаме по какъвто и да е начин. Затова, мои бъдещи колеги, бъдете внимателни и много добре преценявайте ситуацията, в която сте поставени. Не се обяснявайте като мен, защото от гледна точка на етиката ние сме длъжни да приемем хората с техните различия, без да слагаме оценки. Бих искала да подканя и да мотивирам моите колеги да навлязат смело в професията на социалния работник. Бъдещи колеги, няма да ви бъде лесно, бъдете сигурни. Работата с хора е изключително трудна. Знаете, всеки един човек е личност, всеки един човек има своята персоналност, своите интереси, своите силни и слаби моменти. Но няма нищо по-хубаво от това човек да се чувства полезен, когато помага. А като социални работници, вие ще използвате етиката в работата си, ще ставате все по-добри и все по-добри и със сигурност на края на деня ще се чувствате удовлетворени, когато знаете на колко много хора сте помогнали. Затова дързайте и давайте смело в тази професия.